Ехо, хора, не съм снимала от месеци, но се надявам да ми простите, защото днеска ще е втори епизод на League of Legends. Играем с Акали и чакаме другите да се редят. Значи аз играя вече само с Акали и Ахри. Ей! Много съм добра станала. Наскоро ми е само League of Legends. Забравях вече Майнкрафт и останалите. Излизам с приятели много по-често. И докато чакаме, надявам се да приемете моите извинения, че не съм снимала от няколко месеца. Но просто бях в 7-ми клас и не ми оставаше време. Матурите минаха добре, много добре. Отлично. И... почти заредихме. Аз благодаря, че ме гледате. Да знаете, че от 1 до 10 няма да снимам нищо, защото съм на море. Не, може да има влогове, ама не съм сигурна за тях. Нищо. Understood. И така, да започваме играта. Двама джунгъл. Двама бот. Ами топ. Добре. Шайвана е топ. Там както се казва. Не знам. Малко са им странни имената. Ахри, Акали, Шайвана. 30 seconds until minions spawn. Бла бла бла. И се чудя още колко време ще трябва да чакам проклетите миньончета. Що не ми пусна атаката, бе? We travel the same path. Minions have spawned. Вчера бях на концерта на Queen плюс Адам Ламбърт. Лъскавия Адам Ламбърт. Никой не може да надмине Фреди, обаче той не се справи зле. Даже беше много добре. О, Сашо, в момента си... Да, Сашо, чао. Здравейте хора, чао. Ти затвори, защото аз играя на Майнкрафт. Аз играя на League of Legends, така че моля затвори. Хората ще ни слушат в YouTube, така че затваряй веднага. Секунда, малко не е удобно. Чао. Че ще умра. Звънни после. Добре. Without question. Тук да ми помогнат малко, защото той е много досаден. Symmetry in all things. Deftly I travel. Знам, че си много голям фук, обаче не е нужно да го показваш на всички. Надявам се да ме чувате добре. Защото обикновено вече ставам 12 часа на обяд и ми е малко така сънливо, понеже сега 1:30 на обяд, станах преди час и половина и веднага започвам. И това е втората ми игра на League of Legends.
Забележете. Втора игра. Днес съм сама до 6 часа, така че може няколко клипчета да пусна. Нищо не ми пречи. Нищо и никой. Whatever's necessary. Опа. Моя грешка. A necessary sacrifice. Shit. Honor is the blade's edge. Много се дразни, когато аз съм най-висок лев. Всъщност ми е приятно. Хайде да не. Така да е. Да. Да го видим този Уървик. Without question. An ally has been slain. Tread lightly. Много се дразня на тия. Mark acquired. Като започна да се фукат, просто не може да се вере. Agreed. Така, да се заредим малко с материали. Така, и Understood. отиваме на мидъла. Трябва да се вправя малко старите. Сега е. Евентуално след морето. We travel the same path. Макар че преди няколко дни майка ми я поправя с мен. По-скоро разкарахме Another unworthy учебниците opponent. и всичко се подреди. Но в момента на бюрото ми е един малък арт, понеже е пълно с маркери, фломастри, моливи, Through химикалки. Twilight's veil. Все още тях не съм ги разкарал. Аз все още използвам част от тях. Като гадно. Remain Гадно focused. е. Виждам ги миньончетата. Хубаво е ние да имаме миньони, но не и те. Защо си миньони за Бога? Така сега да убием малко кули. Deftly I travel. Шако, престани. Чако, Шако. An ally has been A slain. necessary sacrifice. Не знам как се произнасяш, просто престани. Honor is the blade's edge. Това е странно, защо никой не идва, когато им нападам колата. Hesitation is the seed of defeat. Tread lightly. Да помогна ли на Шакото? Не предпочитам да бия колата. An enemy has been slain. Как можеш да... Symmetry in all things. Аз съм една от най-добрите героини.
Аз имам топ 3 на любими герои на League Whatever's of necessary. Legends. An ally has been slain. An enemy has been slain. Without question. Your turret has been destroyed. Agreed. Ауч. Ауч. Разбрах, Куло не ме искаше малко. Искам да се махнеш от тук, затова Mark ще убия acquired. малко. Да дойдат още миньони. Отново. На първо място. Hesitation is the seed of defeat. Ми така, като си добър, ще избягаш. Tread lightly. Вече не знам какво да правя това лято. Прочетох една огромна поредица и Symmetry мисля да in я all things. препрочита. Killing Ако се чуете коя е поредицата, пишете в коментарите. Да ви кажа коя книга най-много ми е направила най-много впечатление. Все още не съм допрочела трите поредици. Ама те мислят, че са е като една. Абе да знам. Without question. rampage. Shut down. Така... Да, съжалявам за Саша. Просто малко така... Не знае кога снимам. Through Twilight's veil. Понякога е малко... Това какво беше? Какво стана? Добре се тая. Нали не съм невредима? Измъкнах се. Executed. An ally has been slain. Enemy double kill. Remain focused. Айде да спуцкаме очите на малчета. Your team has destroyed a turret. О мага, отивам на топа. Там Understood. няма никой. Deftly I travel. Де да знам. Айде. Whatever's necessary.
Отивам We си. travel the same path. Там си го пъшвам. Опа. An enemy has been slain. Пъшвам сега да Honor убия is the blade's минките. edge. Минките. Това са минки. An enemy is unstoppable. An ally has been slain. Enemy killing spree. Another unworthy opponent. Agreed. Хайде беше, ако помогни малко. Your turret has been destroyed. О, шит. Много го ненавиждам явно този отбор. We Гледай travel какви the same тапаци path. са. Отивам си на Биндела, там съм си. Каза съм, че ще съм на миг и там ще си бъда. Днеска ми се случи най-странния сън. Unnecessary sacrifice. Давам няколко пъти от леглото в съня An си. enemy has been И slain. всеки ден с различен сценарий. Това не мисля, че е Mark нормално. acquired. Само Тимо. Обаче Тимо не съм го виждала Another unworthy никъде. opponent. An enemy dominating. Shut down. Whatever's necessary. Symmetry in all things. An ally has been slain. Избягахме им. Ей. Стига ми се, не ми се играе, но предпочитам да играя. Understood. Мога да повярвам, само аз ли не съм взимала никой. Виж, Иван обаче ще обидела 5 пъти, аз не съм правила нищо. Имам най-много миньонки. Нищо. Tread lightly. Да, и растат. Броя им расте и расте. И расте и расте. И расте. Им чувствам, че тук на мидъл лайн са направили противникове отбор, също играе колкото си искам. Deftly I travel. Тук съм на... Отиваме там. 14 лева. Remain focused. Смутаняци. Гледай, аз ги направих на нищо тя, ама...
Той само да ми иска за кил. Through Twilight's veil. Гаден живот си, гаден. Hesitation is the seed of defeat. An ally has been slain. Enemy rampage. Remain focused. Your team has destroyed a turret. Your team Tread has lightly. destroyed a turret. An ally has been slain. Аз почвам да изчакам миньоните. Agreed. Не ми помага. Много алчен народ, моля ти се. Как може да са толкова An алчни? enemy is dominating. Пак не разбирам. Това е алчен народ, но друго не може да му се каже, че Shut down. Deftly I travel. миньоните са моя задача, кулите също. Убийствата си при вас. Не искам да ме убиват. А ти, Кайл, не знам как се казваш. Symmetry in all things. Мисля, че беше Кайл. Вау, колко много ми взе тази гъба. What? We travel the same path. Отново отиваме да се възстановим. Слетим. Хайде бе. Easy be. Hesitation is the seed of defeat. Да ги помолим за помощ с Тимо и дано наистина ми се отзоват на помощ. Да не е само Тимо. Understood. Отново. An enemy has been slain. Slain. Бати отбора! Съжалявам, че псувам. Малко, но псувам. От тук, оттам вече нервите ми започват да приличват на нищо, така че... Един ме ядоса, друг ме ядоса. Сега си го изкарвам на компютъра. Не точно на компютъра, но на игрите. Така че... Through Twilight's veil. An ally has been Айде slain. да видим какво, да ви покажа какво е помощ. Но това е алчното. Unnecessary sacrifice. Не страх само един. Има.
You have slain an enemy. You have been slain. Скоро ще го разруша. Бюро. Бюро. Абе, куло, бе, виж назад. An enemy has been slain. Ох, Някога си чуя хората изобщо оцелят. Enemy rampage. Някога си толкова досадно. Така. Сега. Къде да ходим? Къде да ходим? Първо изкупим някой друг айтем. Не можем. Agreed. Нема пари. Гледай, 24 милиона. О май гад. Само Тимо има повече милиони от An мен. ally has been slain. Шибан Тимо. Чули ме, Тимо, ти си шибан. И аз те мразя. Without question. С цялото си сърце. Виждам гъбата. Малко ме страх сама срещу Тимо. Ще чакам. Поне дракона може да помогне. Забави малко крачката, бей. Не те настоял. Deftly I travel. Отиваме да вземем миньони. Отново. Tu има много A мисли. summoner has disconnected. Кой е за бог? Кой? Круселинс, който е. Remain focused. Винаги ли ще става така? Днеска не ми е ден, казвам ви го, не ми е ден. Това беше от мен Якали. Надявам се да ви е харесал в боя, 3 боя, 10 боя. И чао!